Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа една много приятна, бих казал, лятна рецепта. Защо лятна? Защото ще използваме много така свежи съставки и се приготвя изключително бързо, подходяща е както за закуска, така и за лек обяд. Както сте видели и от тъмнела, ще приготвяме тарт с домати и фета сирене. За него ще ми трябва, разбира се, бутер тесто. Като цяло не съм голям фен на купешкото бутер тесто, но особено през лятото ми е доста трудно да си приготвям домашно такова, защото температурите са високи, маслото доста трудно се работи с него, така че ще оставим рецептата за домашно бутер тесто за есента или зимата, която ще ви покажа как може да си го правите вкъщи. Бутер тестото ще намажа с една много вкусна паста от сушени домати, към която ще добавя малко пресен босилек, както и сушени подправки от нашите партньори Spizing. За техният сайт spizing.com имате 10% отстъпка с моят промокод MIRO10. Като този микс, който аз ще използвам, е провансалски, изключително ароматен. В него има мащерка, розмарин, малко лавандула и наистина, ако го опитате, съм сигурен, че ще ви хареса. И разбира се, доматите си подхождат много добре с различни видове сирена, като в моят случай аз съм избрал да използвам фета, както и малко пармезан. Може да ги замените с нещо друго, което вие смятате за по-подходящо или просто имате налично в хладилника. Започвам като си разтивам бутер тестото, което трябва да сте отпуснали предварително, ако е било замразено, в хладилника най-добре за няколко часа или може да го извадите дори от предната вечер. Защото ако все още е леко замръзнало, има опасност да ви се начупи. С помощта на ножа съвсем леко притискам, за да си направя една рамка, която всъщност ще бъде нашият борд. Трябва да е около 1,5 см, максимум 2 см. Защото в този правоъгълник, който очертах, вътре ще намажем всъщност с домати, ще сложим плънката, а отстрани борда ще се надигне над него. Надупчвам леко с помощта на вилица, за да има откъде да излиза въздуха по време на печенето. И сега мога да премина към приготвяне на плънката. За намазването на тестото, както казах, ще си приготвя нещо като мус от сушени домати, малко зехтин, ще ги вкуся с сол и провансалската подправка от Spizing. Ако искате, разбира се, може да си приготвите подобен микс, абсолютно спокойно и с обикновени сушени подправки. Долу в описанието под видеото ще оставя примерен. И за да направя малко по-подходяща консистенцията, тук към сушените домати хвърлям и 2 чери доматчета. Мога да блендирам. Понеже ми изглежда все още малко гъсто, ще добавя още 1-2 чери доматчета и малко зехтин. Ето с каква консистенция се получава, нещо като гъстотата на лютеница. Тук вече съм си измил няколко чери домачета, като ако са по-големи, може да ги нарязвате директно на 4, а ако са по-манички, може и на половинки. В моят случай са доста големи, така че ги правя на четвъртинки. Върху вече подготвеното бутер тесто мога да сложа от плънката. Тя трябва да е гъстичка, защото в противен случай има опасност първо да изтече извън тестото, а и второ самия бутер да не се изпече добре и да остане доста глетав отдолу. Разтиваме на тънък слой, като гледам да не излизам от очертанията. Фурната ми вече подгрява на 190 градуса. Върху сушените домати си разпределям черицата, така леко безразборно. Ще добавя и малко нарязани маслинки каламата, които са без костилки. Може да сложите и цели маслини с костилки, но според мен така се хапва по-лесно. С този размер тарта е достатъчен за, бих казал, 6 хубави порции или дори 8, малко по-малки. Поръсвам и от натрошената фета, като гледам да има навсякъде и накрая просто ще завърша с малко настърган пармезан. Добавям
добавям и 2-3 врътки черен пипер, щипка сол и вкарвам във фурната. Ето го и нашият готов тарт. Печенето отнема около 20-23 минутки. Важно е краищата да станат хубави златисти. Температурата беше 190 градуса. Оставям го да почине няколко минутки, след което ще го нарежа и ще го дегустираме. След като тартът леко се е поохладил, мога да го нарежа на парчета. Както казах, 6 големи или пък 8 малко по-малки парчета могат да излязат. Получава се между другото чудесна комбинация с малко свежа рукола, която може да овкусите леко с балсамико и сол. Тя придава пикантност и лека горчевина, също така и няколко листенца пресен босилек за още повече свежест. И сега, разбира се, най-приятният момент – дегустацията. Тартът се е получил изключително приятен. Между другото, тук колегата зад камера ме базика, че това си било чиста пица. Ако някой предпочита да му казва пица, така да бъде. Усеща се, между другото, много интересно и лекият дъх на лавандула от микса, който ви препоръчах преди малко от нашите партньори spicing.com. Както казах, за техният сайт имате 10% отстъпка с моят промокод MIRO10. Ако желаете, може да влезете, да разгледате и да си закупите качествени подправки, които нямат добавени сол, отцветители или овкусители. Надявам се, че днешното видео ви е било от полза и ако решите да си приготвите рецептата, ще ми оставите по един коментар отдолу под видеото. Ще ви очаквам отново следващия път, когато ще приготвяме пак нещо вкусно.